Какви са тенденциите на пазара на труда в България? Това е темата ни днес. Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Таня Кръстева. Нивото на доходите и нивото на безработицата, както знаем, са в пряка зависимост от икономическата ситуация в страната. Според новият финансов министър, служебното правителство Калин Христов, българската икономика ще отбележи ръст от 1-1.5% през тази година. Според Христов, подобен растеж е реалистичен при условие, че еврозоната започне да се възстановява през втората половина на годината. За сравнение, бюджет 2013 правителството е заложило ръст на брутният вътрешен продукт от 1,9%. Симеон Дянков подчерта, че е доволен от резултатите на финансовото министерство под негово ръководство. Вижте още. Бившият финансов министър коментира, че 4-те години управление са били много тежки предвид икономическата ситуация в Европейския съюз. Въпреки това той сподели, че е доволен от постигнатото, а именно финансова стабилност и дисциплина по време на криза. Освен позитивите, Дянков отчете и негативите. Имаше много желание за увеличаване на доходите на българското население, но просто нямаше такива възможности в бюджета, поне за една част от тях. Каквото успяхме, направихме. На три пъти увеличихме минималната работна заплата. Например, в този бюджет сме заделили средства за увеличаване на пенсиите. Финансист номер едно в оставка предаде поста на наследника си и му пожела безоблачен макроекономически свят. От своя страна Калин Христов обеща да продължи политиката на икономическа, финансова и фискална стабилност, което по думите му е безусловен приоритет. Приемникът на поста на Дянков се ангажира и стриктно да спазва приетия държавен бюджет. Ако гледате бюджета спрямо изпълнението на бюджета от миналата година, той има значително увеличение на разходите, така че дискусии за силно рестриктивен бюджет всъщност не може да има, тъй като бюджета спрямо изпълнението от миналата година е с растеж на разходите от почти 14%. Така че добре е да гледаме данните. Типично за един финансист, Калин Христов не пожела да се ангажира с повишение на доходите, но обясни, че само при наличие на резерви това би било възможно. Служебният финансов министър гарантира, че държавата няма да тегли допълнителни заеми на вече планираните и няма да рискува с емитирането на нов държавен дълг. Че ние работим в рамките на приетия бюджет. В рамките на приетия бюджет е записано ясно, че може да има финансиране до 2 милиарда лева. Защо е така? Защото в бюджета има 1 милиард лева дефицит, който трябва да бъде финансиран. Има 1 милиард падеж на книжа, които трябва да бъдат рефинансирани. Тоест в рамките на бюджета е ясно казано какво финансиране може да има и ясно казано за какво може да се използва. Наследникът на Дянков допълни, че в рамките на служебното правителство няма да има политически назначения. Затова състава на кабинета на финансовия министър ще напуснат всички политически лица. Преразпределението на бюджета с цел увеличаване на доходите ще бъде приоритет номер едно и за новият социален министър Деяна Костадинова. Дали може да се постигне подобно преразпределение? Предстои да видим. За нивото на доходите и заетостта сега ще разговаряме с Пламен Вушев, управител на JobsBG. Здравейте, господин Вушев. Здравейте. Как може според вас да се постигне това увеличение на доходите? Ниските доходи в страната бяха и повод за социалните напрежения през последните седмици. От какво може да очакваме или как може да очакваме да се увеличат доходите? Основният фактор, който определя доходите в една икономика, това е доколко тази икономика е конкурентно способна. Тоест доколко стоките, продуктите и услугите, които са произвеждани в тази икономика, са конкурентно способни на чуждите продукти и услуги и на международните пазари. Това се постига с компании, които имат добра технология и компании, които работят с високо квалифицирани хора. Тоест в средносрочен и в дългосрочен план единственият път към устойчива и към икономика, в която е с високи доходи, е всъщност повишаване на технологичното ниво на компаниите и повишаване на квалификацията на хората. През последните години сме свидетели на повишаване на доходите. Винаги сме се питали на какво се дължи това разминаване. В фирмите намаляват възнагражденията, пък статистиката отчита увеличение на доходите. Ясно, че ниско квалифицираните служители най-много пострадаха от съкращенията и така нататък. Но всъщност на какво се дължи последното? Живееме в период, в който има два коренно различни сегмента в икономиката. Един е сегмента, който е свързан с вътрешното потребление
и сегмента, който е свързан с експортно ориентирана дейност. В резултат на световните промени се покачи интереса от изнасяне на дейности с сравнително висока добавена стойност към държави като българската, което всъщност доведе до един позитивен момент на стабилизиране на икономиката, защото това са експортно ориентирани компании, това са IT компании, това са центрове свързани с обслужване на клиенти и широк спектър от такива дейности, които са изцяло експортно ориентирани. Цялата инвестиция при тях отива под формата на заплата, т.е. разпределя се между голям брой хора, които създават вторично потребление в икономиката. Така че това е позитивният фактор. Разбира се, когато секторите, в които доходите растат през това. Това са секторите, в които доходите растат, това са секторите, в които има реална конкуренция между работодателите за квалифицирани кандидати. Аз много пъти съм давал примера. Примерно, ако вземем IT индустрията, това е сектор, в който има огромна свръхконкуренция между работодателите. За тях е изключително трудно да намерят квалифицирани кандидати и по естествен пазарен път нивото на заплащане нараства постоянно през последните години и е изключително високо сравнено с всички останали сектори. Това е сектор, в който общото на публикуваните позиции компаниите имат по няколко кандидата и това е дори добър резултат за тях. Обратното, в сектори, в които не се изисква определена квалификация, като търговията и други такива сектори, там има десетки хиляди кандидати и нивото на заплащане съответно е доста ниско. А ситуацията, която в момента отразява ли се по някакъв начин на пазара на труда? Забелязвате ли през последния месец някаква? Тенденциите са, сравнявайки активността на компаниите, тенденцията е, че след практически от 2010 година започна след рязък спад до 2009 година, започна постепенен ръст. И първите данни, които имаме, все още не сме правили изчерпателен анализ, но първите данни за първото тримесечие на тази година е, че има ръст на годишна база спрямо първото тримесечие на миналата година. Като говорим за ръст в активността и в обявените позиции от компании. Това, което прави впечатление е, че почти във всички случаи става просто точно за такъв тип компании, които са свързани с дейности, голяма част от тях свързани с изнесени дейности. А има ли увеличение на интереса към временната заетост от страна на хората, търсещи работа? Времената заетост, интереса към времена заетост силно зависи от конкретната ситуация на конкретните кандидати. Тоест има кандидати като родители, примерно, които имат малки деца или които имат някакви допълнителни ангажименти, при тях е възможно те да предпочитат временна заетост. Така че, когато говорим за временна заетост за експертни позиции, обикновено много често това е предпочитан тип заетост, когато за хора, които имат допълнителен ангажимент, това е по-добра формула. Другата причина за временна заетост би могло да е при нискотехнологични компании, където временната заетост може да е мярка в резултат на намаленото потребление на стоките или услугите, които произвежда компанията. Така че има две кардинално различни причини, които могат да доведат до интерес от страна на кандидатите. Тъй като младежката безработица е една от така. Има по-голям спад в заетостта сред младите хора през последните години. Интересно е, че според статистиката има при жените има по-голям спад в заетостта също. Значи, когато става въпрос за спад при хората, които току-що завършват, това беше сериозният негативен ефект от свиването на икономиката, защото компаниите се опитаха да редуцират риска при набирането на нови кандидати. Така че, когато те имат кандидат, който е завършил съответно образование, което е търсено и натрупан опит, и кандидат, който е само завършил такъв тип образование, но няма опит, от гледна точка на компаниите, по-надеждният избор в много случаи изглежда човек, който е работил и има натрупан опит. Така че негативният ефект от свиването на икономиката беше наистина млади хора, които завършват, които имат образование, но няма достатъчно търсене на пазара за специалисти с тяхното образование, за да могат да натрупат опит. И те действително се оказваха в омагьосан кръг. А самите работодатели как гледат на временната заетост? Самите работодатели, различните типове компании, имат различен интерес. Т.е. има компании като центрове за обслужване на клиенти и такъв тип компании, които при някои от тях става въпрос за обслужване на различни часови пояси.
и за тях временната заетост, т.е. те гледат по еднакъв начин на хора, които са на пълен работен ден или на частичен работен ден, защото за тях е важен броя часове, които даден човек прекарва в компанията и работи в компанията. Така че голяма част от възможностите за квалифицирани хора, които се създават за временна заетост, са именно от такъв тип, от такъв тип компании. Въпросът за доходите и заетостта е голям проблем и в Европа. Политиките на прекалени икономии са довели не само до социална и политическа, и до структурна криза, се казва в анализ на Международния валутен фонд. Провежданата политика за съкращаване на разходите е довела до задълбочаване на рецесията, увеличаване на държавния дълг, социална нестабилност и политическа криза, която в Гърция, Италия и Испания се превръща в структурна, показва анализът на Международната институция. Международният валутен фонд продължава да анализира последиците от политиката на строги икономии, която преди няколко години препоръча на всички европейски страни, пострадали от дълговата криза. Експертите на фонда са категорични, че лекарството срещу кризата е било правилно, просто не е приложено както трябва. Тази есен Международният валутен фонд публикува изследване, което показа, че съкращаването на държавните разходи се отразява тежко върху икономиките на страните в Европа. Икономистите на фонда са анализирали как консолидацията на бюджетните разходи влияе върху държавния дълг. Изводите са, че съкращаването на разходите води до значително спадане на производството и ръст на държавния дълг в краткосрочен план. Именно това може да измами пазарите, които могат да накажат правителствата за разумната политика и да накарат страните да поемат пътя на вечно разрушаващите икономии. Те могат да помогнат на страната да излезе от кризата, но с тях не трябва да се прекалява, подчертават икономистите на Международния валутен фонд. Как изглежда българският пазар на труда в сравнение с другите страни от Европа? Това, което е интересно, е, че има засилване в резултат на глобалната икономическа ситуация. Има засилване към интерес, свързан с изнасяне на дейности към държави като България. Като става въпрос за дейности, които са свързани с наемане на квалифицирани хора и за индустрии, които са с висока добавена стойност, така че това е една позитивна тенденция от гледна точка на България. Разбира се, от гледна точка на тези държави, от които изнасят тези дейности, това представляват, нали, трябва да бъдем откровени, това представляват загубени работни места в съответните държави. Така че дали тази тенденция ще продължи, дали ще се засилва през следващите години, зависи основно от това дали тези компании могат да открият квалифицирани хора в съответните области, в които те имат интерес. От тази гледна точка е изключително важно фокус върху образованието и то върху правилното образование. А вие забелязвате ли все още такова разминаване между работните места, които се търсят от страна, от позициите, които се търсят от страна на работодателите и от другата страна на хората, които Това е основният проблем. Има едно разбиране, има едно погрешно схващане, че висше образование само по себе си е фактор за успешна кариера. Факторът за успешна кариера е образование в сфера, която е търсена от бизнесите. Тоест, тук може да бъде направен метафора, че уменията, които притежавате, представляват един вид продукт. Тоест, ако този продукт е търсен от бизнесите, както един продукт на една компания е търсен от пазара, тогава компанията се развива успешно. А ако имате продукт, независимо колко ви е струвало да го произведете този продукт, независимо колко качествен е продукта, ако няма търсене на пазара за този продукт, всъщност това не води до успешно развитие на компанията. Нещата са много близки, когато става въпрос за умение. Тоест, ако имате умение, независимо колко време сте инвестирали в придобиването на това умение, независимо каква степен на образование имате, ако няма реално търсене за това умение в бизнес, сред бизнесите, тогава вие имате проблем с успешната кариерна реализация. Обратното, ако имате умение, което е търсено на пазара, тогава това е гаранция за успешна реализация. Този проблем всъщност е констатиран от доста години за това разминаване. Има ли, така да се каже, намаляване на това разминаване? Има ли младите хора, ориентират ли се вече повече към професии, които се търсят от бизнеса? Или... Аз мисля, че все още това продължава да е проблем. Общо взето има една фаза от живота, когато човек прави избор на бъдеща професия. Много често това решение се взима силно емоционално решение. То не е свързано с задълбочен анализ на какви са перспективите в локалната икономика и дори в глобалната. И много често това решение се взима под въздействието на
на развлекателната индустрия, на образа, който се вижда на различни професии в различни филми и така нататък. Но действителността е доста различна. И проблема е, че сблъскването с действителността се случва общо взето 5 или години по-късно от правенето на този избор. А тези така, хора опитват ли се да се преквалифицират? За да си намерят... Има две групи хора. Определено има две групи хора. Едната група, която доста бързо установява, че има разминаване между уменията, които се търсят на пазар, и уменията и познанията, които притежава в момента. Те доста адаптивно откриват области, в които се чувстват добре и в които се реализират. И друга група, която, за съжаление, е доста по-пасивна и отрича ситуацията, в която се намира. За съжаление, това не е решение. Тоест, това не води до реални резултати. А какви мерки трябва да се вземат, за да могат трайно безработните да се върнат към пазара на труда, да могат да намерят реализация? Всъщност, в момента, кои са подходящите мерки за борба с безработицата и намаляващата заетост? Това, което аз считам, е, че трябва да бъде обърнато изключително внимание на образованието и трябва да бъде обърнато изключително внимание на не самоцелното образование, не образование, свързано само с степента, която придобиват хората, които го изучават, а най-вече с информация за това, кои са областите, които гарантират успешна кариерна реализация. Тоест, единствената форма на успешно образование е съчетано с добро проучване и добри прогнози за това, кои са областите, които образование в тях би довело до успешна кариерна реализация. Освен IT-сектора, нито един от тези компоненти сам за себе си не би довел до успешен резултат. Освен IT-сектора, за който си говорим вече от доста време, в който търсенето на кадри явно е голямо, кои са другите сектори, в които хората в момента могат да намерят по-голяма реализация? Като цяло, най-общо казано, това, което очакваме да случи през следващите 5-10 години, е, че добре биха се развивали сектори, които са лесно експортируеми и които са лесно преносими. Тоест, добре биха се развивали сектори, които са свързани с интелектуална дейност. Поради това, че независимо от разстоянието между държавите, това е дейност, която може да бъде изнесена в всяка точка на земното кълбо. И общо взето практиката също го доказва, защото индустриите, които се развиват в България активно в момента и са успешни, това са центрове за обслужване на клиенти, това са различни типове изнесени дейности, свързани с обработка на документи и процеси, това са IT-компаниите. Там, където не очаквам да има добри перспективи, въпреки че в локален аспект е възможно да има успешни бизнеси, са силно производствено ориентираните дейности, поради причината, че общо взето икономики, които са с по-голям размер, те имат по-големи икономии от мащаб и биха могли да се справят с дългосрочен план по-добре. Но тук трябва да сложа скоба и да кажа, че има изключения, които се дължат на близостта на България с различни европейски държави. А има ли тенденции на пазара на труда в световен мащаб, които сега виждаме да се пренасят и на българския пазар? Преди време беше модерно, така да се каже, беше модерна работата от вкъщи. Сега какви са тенденциите и има ли такива, които се пренасят на българския пазар? Особено с развитие на IT-компаниите, на технологичните компании, възникна една мода през последното десетилетие, която е за даване на възможност на служители да работят от вкъщи, което безспорно има съществени преимущества, нали, като спестяване на време, което е свързано с стигане, с транспорт до офиса, възможност човек да си планира времето от вкъщи. Това, което се оказа, е, че някои компании в момента прекратиха тези програми поради проблеми, свързани с някои хора много добре могат да организират времето си сами, но други хора очевидно имат проблеми с самоорганизацията и се оказа, че липсата на социален контакт води в дългосрочен план до намаляване на работоспособността на служителите и до голяма степен води до дискомфорт, който е от емоционален тип. Така че, да, имаше силно залитане в тази посока, сега мисля, че по-скоро е достигната точка на баланс. Защото все пак има дейности, които много добре могат да се изпълняват от вкъщи или, примерно, когато става въпрос за родители, за майки с малки деца, в някои случаи това е изключително подходяща форма на работа. А има ли други тенденции, които забелязваме, особено под влияние на стагнацията, под която в момента световната икономика подложи? Най-важната тенденция е нещо, за
което вече споменах, това е покачване на... Това е процес, който се случи благодарение на телекомуникациите. Тоест телекомуникациите през последните 10 години направиха възможно изнасянето на дейности в, от една държава, независимо колко далече е в друга държава. Така че в момента сме в ситуация, в която една технологична компания за нея не е от значение дали офиса или отдела се намира в съответната държава или се намира на хиляди и на десетки хиляди километри в друга държава. Така че ако се върнем преди 10 години, един човек, който работи в технологична компания, той трябваше да отиде в съответната държава. Сега пред него има избора той да избере да отиде в тази държава, ако е в такава фаза на живота, в която иска да пътува, в която иска да е в междукултурна среда или да избере да работи в офиса на съответната компания в България. В момента има огромен брой компании, които са технологични и които имат офиси в България. Тоест говорим за едни от най-големите компании с този мащаб. В момента в Европейския съюз така има една доста активна дискусия за това дали трябва да има определени квоти за жени в бордовете на публични компании. Вие как смятате? Аз считам, че да не трябва да има дискриминация от никакъв тип. Изчитам, че избора на хора трябва да е на базата на опита и уменията, които имат. В същото време считам, че съществуват стереотипи в обществото и то и от двете страни. Тоест, съществуват стереотипи, които са за какъв тип дейности, какъв тип области са подходящи за мъже и какъв тип дейности и области са подходящи за жени. Като понякога голяма част от ограниченията идват отвътре, т.е. много често човек сам си поставя ограничения за това каква кариера и каква област е подходяща за кариерно развитие, но да, считам, че да, даване на сигнал, че трябва да се обърне внимание на тези стереотипи е важно и е правилно. От друга страна, независимо от полуизбора, трябва да е на базата на опита, уменията и колко подходяща човека за тази позиция. А с какво си обяснявате намаляващата заетост, по-бързата намаляваща заетост при жените, отколкото при мъжете през последните години? Считам, че това е една друга негативна тенденция. Считам, че това до известна степен е свързано пак с стереотипи сред обществото. Втората причина за тази тенденция, според мен, е различните ангажименти, които имат мъжете и различните ангажименти, които имат жените. Тоест това, за съжаление, води до по-разпокъсана кариера в момент, в който те имат деца и така нататък, което рефлектира, за съжаление, по негативен начин върху натрупването на опити, което рефлектира по негативен начин върху кариерната реализация. Така че именно поради тази причина на този въпрос трябва да активно да бъде обръщано внимание. И накрая да ни кажете, ние журналистите обичаме много прогнозите. Каква е вашата прогноза за доходите, средните доходи в страната през тази година и за заетостта съответно? Аз считам, че интереса към, ако се запази политическата стабилност, считам, че интереса към изнасяне на дейности с висока добавена стойност към България ще продължи, което означава, че за хора, които са с опит, познания, умения и образование в тези сектори, перспективите за нарастване на доходите са позитивни. В същото време, когато става въпрос за сектори, които са свързани с ниско ниво на образование, ниско ниво на квалификация, за съжаление не считам, че там ще има сериозна промяна. Тоест не считам, че... Тоест по-скоро виждам запазване или ако има влошаване на глобалната икономическа ситуация, включително може да има ефективен спад. Тоест може да очакваме спад на заетостта? Но считам, че пък възможностите за квалифицирани хора и възможностите за хора с подходящо образование, там ще наблюдаваме покачване. Благодаря ви много за този анализ, който направихте в студиото. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.